Намираме се в Перник, запътили сме се към стадиона на Миньор. Малко иронично и непонятно за мен, той е наречен стадиона на мира. Сега ще разберем какво прави един етнически алжирец в Перник. Парес, как е в Перник? Какво прави един алжирец в Перник? Не, добре. Аз дойде тук да работя. Как стигна от Алжир до България, до Перник? През Франция ли минал? Кажи ми повече за кариерата. Аз съм рожден в Алжир и кога стигна до 2 години, отивам на Франция и после живея там, цял живот там до 20 нещо, до 22. Гледам, нали, емблемата на Миньор тук на тебе. Водата, която пиете е на Миньор. Знаеш ли това какво е? Да, вафли. Ял ли си вафъл? Аз съм ял на лагери, но не ми харесва много. Знаеш кой е винкел? Не. Чак. Няма как да ми вкара. Сега ще бие в тясно. Ти беше ли чул изобщо нещо за България тогава? Не. Аз беше ми страх да дойде тук, не знам. Що те е страх? Тук че има... Мафия, нещо. А има ли мафия тук? Как сега вече 7-8 месеца си тук? Сега добре. Вече не те е страх? Не ми е страх сега. Аз кога дойде тук, аз познавам само ССК, други отбор не познавам. А за Левски какво разбра? Не чува преди това. Левски не го познавам. А какво друго чу тук в Перник за този отбор? Много мразят този отбор. Колко гола вкара от началото на сезона? 4 ли са? 4, да. Бибишков е абсолютно сам. Центрирането назад и това е 0-1. Логичното се случва. Миньор повежда с попадение на Фарес Брахими. Роналдо или Меси? Роналдо. ЦСКА или Левски? ССК. България ли и Франция? Алжир. Миньор би ЦСКА с 3-0 на българска армия преди 2 години. Чува ли си за това? Да, чува. Имате ли сили да го направите пак в Сълт? Да, може. И така ще падна ССК.